Аллах не иска вие да отидете в ада. Той иска да ви вземе всички в неговия рай, а отиването в рая е толкова лесно. Който казва, искам да отида в рая, не може да отиде в рая, но който иска да го достигне със сърцето си, раят е безплатен за него. Безплатно, приятели. Живеем безплатно. Само едно желание. Аллах е приятел на хората и Аллах казва на хората, че хората трябва да желаят да достигнат Аллах. И така, скъпи мои братя, какво чакате? Бягайте към рая на Аллах, чиято земя е широка колкото небето и земята, само с едно желание. Аллах иска всичките 8 милиарда хора да ви отведе всички в рая и само с едно желание. Да пожелаеш да достигнеш Аллах от сърце.